И какво сте, хора? Не съм самичък, за жалост, но ще правя малко едно в едно в Fatal сервер, който не съм сигурен дали е премиум. Но останали ще пак ще има IP-то. Нека да пуснем рандом. Duel against off. Това е тъпо смисъл, бим се само е така. Което не е яко. И то сме някъде. Аха. Добре. Ще ме пречукам. Шит. Не. Спадна флата, yes. Така. Сега. Choose duel. И това ще изберем. Пак ли то гаден моб, бе? То път аз съм дроснена. О, шит. Шит. Рип. Половин сърчице. Сутра съм... Нотра... Шит. Половин сърчице. Рип. Ето. Вече останал на 3 сърчица. Чува се да... Преди малко играх много яко. Обаче не знам кое беше смисъл пак на Random Duel и... Не разбрах. Ама както и да е. Шит, манак през водата. О, стана, бе. Бе. Искам без въдичката потегна. Ей, 2,5. Най-накрая добия. Само така. Двамата се оцелихме. Вот стрелата изхвърча на страни някъде. Как не го оцелих, бе? Но ти то биш соп. Виж си Джапо, може би съм играл. Да, си играх Джапо, знаете ли тази работа? Ето, е това. Преди малко един го спуках, обаче беше мега дългото. Ето ще почне да ме би, нара. Не. Айвре би се, че ме е тъп така, като не се биш. Добре. Така, готов ли сте? Манак би се, подявалите. Би се. А, така. Би се. То си мощен, то си силен. Добре, то си силен, по принцип. Сега това няма оцеле. Стой там. Стой си. Сприк се. Комба. Да, скачаме докато ям. Така най-яко. Ръката ми с въвща. То клип няма да, но в смисъл е това ще припити, после се свършме. Защото това е мега дългото. Преди малко никой не умра, смисъл време да свърши, т.е. са минали тия 5 минути. 6 ли колко са там?
Не. Сега гледай го. Още полшанки. Моля се. Имам и резервен сет и така. Който миналия път не го използвахме. Пък събихме доста. Сега още не сме почнали почти. Вече това не трябва да става. И вече той е на половината. О. Шит. Не, това беше тъпо. Това направих. Добре, тъй поне влезе. Не знам за какво имам в момента лек. Минак. Не ти разбирам какво ми написа. Не си слагай, но той си сложи. Той на мен се чупил между другото. Аз що не чух? Чух неговата, ама моята не. Аз време да си гледам. Да, ето точката ми се чупи. Направо да си махаме това. Ще слагам. Добре. Да сме къде изведа. Мамрастка бе. Да, манак, бима, да. Много як ти. Правилно. Че почна ефектите ми свършиха. Антик нокбак. Аз съм антик нокбак. Добре бе, хора. Аз съм антик нокбак. Нещо се чупи там с. То се опита да си да яде леко. Ще цапи. Сега яде. Shit. Трябва. На бързичко. Да, стой така. Не, Аро, измъкна тук, бе. Арева. Тила. Не аз. Този да няма мод. Или просто чува по звука. Сега нещо ще ми напише. Значи първо ми идваш, после бягаш, окей. Ръката почна да ме боли, сега ставам по-слаб. Това никога няма свърши. О, сме 50 секунди, окей, най-накрая свърши. Хубаво, не толкова време. Комбо! 3 секунди!
Шумна от болка. Ръката ми много ме боли. Кликам като от... Добре. 15 секунди. 15 секунди вече. 9, 10. Стига си време слушам. Time is up. Така. Окей, хора, това ще е за клипа. Малко едно в едно да видите в този канал. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да видите повече нагоре. Да стружите потвора от subscribe. И да коментирате, нали, ако искате всичко това. Не ви задължавам. И до следващия клип. Бай!